Здравейте, прекрасни хора! Добре дошли в моят YouTube канал. Аз се казвам Ивелина и това е моята поредица Убийство в сряда. В този канал се опитвам да качвам по една криминална история от България и света. Последните видеа ще са ви доста интересни, затова и днес реших да ви припомня още една история от България. Случило се преди точно 10 години. Преди да започна с днешния случай, искам да ви напомня да се абонирате за канала ми, да ме подкрепите и ако ме харесвате, може да се абонирате и за личния ми канал, в който качвам и влогове, истории от личния ми живот. Ако това ви е интересно, може да ме подкрепите и там. А сега нека да започнем с днешната история. Валентина Иванова Иванова е родена на 12 декември 1989 година в град Бургас. Тя е израствала в съвсем нормално българско семейство, като има и брат. Валентина израствала като едно много добро, възпитано и умно момиче. След като завършва училище, тя започва да работи и като медицинска сестра в заболекарски кабинет в Бургас. В работата си тя е описвана като много точна, много внимателна и винаги е вършила работата си както трябва, без абсолютно никакви забележки. На 24 години Валентина е щастливо сгодена за годеникът им Валентин Георгиев, с който често публикуват снимки заедно и двамата са млади, красиви, усмихнати хора, които често ходят на плаж заедно, излизат и така нататък. На 15 април 2014 година, точно преди 10 години, Валентина се оправя да си ляга, като вече е по пижама, когато баща й влиза в стаята й и двамата си пожелават лека нощ. По това време Валентина оправя косата си, лакира ногтите си и разговаря с майка си Пенка по скайп. По това време майка й работи в чужбина и тя живее сама с баща й и брати в доматин в Бургас. Валя казва на родителите си, че ще си ляга, за да може да е свежа за следващия ден. Все пак е на работа и иска да си почине. Не знае защо в 11 часа Валя се преоблича, вика такси и в кратък разговор с таксиметровия шофьор тя казва, че отива на купон с приятели и го моли да я остави в близост до морската градина в Бургас. Преди да слезе от таксито, Валя взима и номерът на таксиметровия шофьор, като му казва, че може да му се обади да се прибират заедно. По това време никой не знае, че този таксиметров шофьор ще бъде последният човек, който вижда Валентина Иванова жива. На следващия ден Валя не отива на работа, също така тя не отговаря и на мобилния си телефон. Приятелят и Валентин веднага съобщава в полицията, че тя е изчезнала. Самия той започва и негово си малко разследване, като отива в дома на родителите на Валя без тяхно позволение и влиза в стаята й и рови, търси нещо, но не се знае какво точно е търсил. Също така, без дори да съобщи на родителите й, без да отиде да провери дали тя е там, той я обявява за издирване. Във Фейсбук много бързо се образуват и групи, които започват да търсят Валентина. Също така много доброволци и нейни приятели започват да я търсят, като обхождат плажовете от Бургас посока Созопол. Също така водолази започват да търсят тялото и близост до морската градина, за да видят дали ще намерят нещо в морето. Много бързо полицията обявява, че Валентина сама е сложила край на живота си и че е скочила от моста. Но родителите са и категорични, че това не е възможно, защото Валентина е харесвала живота си, Валентина е харесвала работата си, обичала е мъжа до себе си и нямало причина тя да се самоубие. Също така майка и не може да си обясни защо един човек, ако решава да се самоубие, ще си оправи косата, ще си лакира ногтите и ще се нагласи, за да може да сложи край на живота си. Родителите са и твърдо против тази версия, че тяхната дъщеря е сложила сама край на живота си. Морската градина в Бургас още през 2014 година е имала много добро видеонаблюдение и на някои от камерите се вижда и Валентина, която седи сама около моста в близост до морето, като около 2 часа тя разговаря с някой. За съжаление не става известно с кого е говорила точно тя толкова много време сама на тъмното, близо до морето.
Почти един месец продължава издирването на младата жена, но без абсолютно никакъв успех. Всичките версии, които полицията проверява, не достигат до абсолютно никъде. Няма абсолютно никакви вести от младата жена, никакви признаци на живот. Единственото нещо, което те намират, е нейният мобилен телефон, но и там последният номер е на таксиметрови шофьор и нищо друго. Поне само това се обявява в медиите. Тук мога да сложа една малка скобичка, че доста неща от български случаи се прикриват и не се казват изцяло. Някои от информацията дори не се казват и на родителите. Почти един месец продължава издирването на младата Валя от Бургас, но без абсолютно никакъв успех. До 19 май 2014 година, когато силно разложен труп изплува в близост до пристанището на Бургас, минувачи просто го забелязват и веднага подават сигнал в полицията. Полицията отива на място и първоначално никой не разбира, че това е 24-годишната Валя. Тялото е занесено в лаборатория за изследване и единствено по ДНК-то са разпознали, че това е тя. Годеникът и Валентин Георгиев е извикан, за да разпознае тялото и той разпознава годеницата си само по дрехите. Също така, странното тук е, че родителите на Валентина не са допуснати да се сбогуват с нея за последен път, не са допуснати да видят дъщеря си за последен път. Единственият човек, който вижда Валентина, е годеникът ѝ. Какво кара младата жена да напусне дома си на 15 април 2014 година? Какво я кара да напусне без да каже на никого къде отива? За съжаление, на този въпрос няма отговор и до ден днешен, 10 години по-късно. Има няколко версии по случая, но за нито една от тях няма доказателства. Едната версия е, че Валя е била силно депресирана и сама е сложила край на живота си, като е скочила от моста. Нещо не вярват родителите, не вярват близките и, както вече казах, тя не е имала причина да сложи сама край на живота си. Втората версия е, че Валя е взимала забранени хапчета за отслабване, които са били контрабандни и в тази вечер тя е имала среща с човек, който ги е продавал. Това също не се доказва. Има и версия, в която се казва, че Валентин е имал нужда от пари и точно той бил причината тя да излезе от дома си, защото той бил нощна смяна, обадил се по телефона, искала да се срещна, тя да му даде пари. Това се е случвало доста често в тяхната връзка. Тя доста често е подпомагала Валентин финансово, той бил доста суетен мъж с много хобита, като е карал мотор, карал е АТВ, обличал се е доста модерно, карал е скъпи коли, просто тя е поддържала доста добре стандарта му. Също така някъде прочетох, че имало версия, че Валя имала връзка с друг мъж и точно тази афера е накарала да излезе от дома си. Родителите ѝ не са съгласни с нито една от версиите. Те са сигурни, че Валя е била отвлечена и след това е била убита и просто е изхвърлена в морето. Те са убедени, че тяхната дъщеря не е сложил край на живота си сама, а че някой е помогнал. При първите си интервюта Валентин Георгиев, годеникът на Валя, казва, че те двамата не са контактували от 48 часа, което се оказва, че е лъжа. Той много пъти лъже в изказванията си в телевизията, лъже в изказванията си в полицията, пред неговите колеги, защото той самият е бил полицай. И точно за това и не е бил толкова добре разследван и не е бил толкова добре проверен. Бързо след погребението на Валя, Валентин също така започва да живее съвсем нормален живот. Все едно нищо не се е случило и все едно годиницата му не е починала, а някой чужд човек. Той се връща към старите му хобита, като се събира с приятели, смее се, забавлява се, докато родителите на момичето са съкрушени. Бащата на Валя започва собствено разследване, като наистина иска да разбере какво се е случило с дъщеря му. Той се самообвинява, като се затваря в себе си. Изцяло мисли, че е виновен за случая, защото не е защитил дъщеря си и не е разбрал къде отива. Той прави собствено разследване, но получава няколко заплашителни телефонни обаждания, които му казват да спре да рови. През август месец 2014 година
Бащата на Валя не издържа и сам слага край на живота си, като се беси в собствения си дом. Той е намерен и от брата на Валентина, неговия син, което е било още една много голяма травма за цялото семейство. Майката на Валя доста дълго време не се отказва и наистина иска да разбере какво се е случило с дъщеря й, като взима адвокат. Има различни версии, по които иска да се провери, но полицията не е заедно с нея. Те ни подпомагат. Просто тяхното решение е, че Валентина се е самоубила, че се е отдавила и те по никакъв начин не иска да приемат, че има и друг замесен в случая. Майката на Валентина е сигурна, че доста неща по случая с нейната дъщеря се прикриват. Самата тя е искала да види записите от камерите, но е показана само една няколко секунди как Валентина слиза по едни стълби. Другите камери не са и показани, като е казано, че никъде другаде не е засечена Валентина. Камерата, на която се вижда, че дъщеря 2 часа седи и обикаля около моста, не са показани на майка й. Също така, разпечатка на телефона на Валентина не са показани на майка й. Много неща са прикрити от родителите. Майката на Валя вижда, че няма шанс да се пребори с българската съдебна система и заедно с сина й заминава за чужбина. В момента в родния дом на Валя не живее никой, той е заключен. Майката на Валя също е убедена, че Валентин Георгиев знае много повече от това, което казва. Тя е убедена, че той също така лъже свидетелства в съда. Цялото семейство на Валя е сигурно, че Валентин Георгиев е замесен със смъртта на дъщеря им, но полицията отрича това нещо да е вярно. Разследващите казват, че Валентина Иванова е сложила сама край на живота си и така делото приключва без да има виновен. В момента Валентин Георгиев живее съвсем нормален живот. Той има жена, има семейство, има деца. Докато Валентина Иванова остава завинаги на 24 години. 10 години след смъртта на красивата Валя от Бургас, никой не е сигурен точно какво е се случило, но повечето хора, които са били около нея, са сигурни, че тя не е сложила сама край на живота си, а някой е помогнал. Дали това е бил годеникът ти, дали е бил някой друг, до ден днешен не се знае, никога няма и да се разбере. Интересно ми е какво мислите вие за този случай. Чували ли сте го преди това? Какво мислите? Интересно ли ви е да продължавам с българските случаи? Може да ми напишете в коментар. Ще ви бъда много благодарна. Това беше случаят от днес. Това беше историята на Валя от Бургас. Много неизвестна, с много въпросителни, но за съжаление никога няма да се разбере истината. Това беше днешната история. Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Благодаря, че подкрепяте работата ми. Ще се видим следващата седмица. Чао, чао!